Здравейте, манец! В момента правим допълнение към епизод 5. Имаше една сделка, която не бях записал, така че в момента ще я запиша. Така, набързо да преминем през нея. Виждаме ето тук как образуваме high, образуваме и low. Ето него самия low. Така, цената какво прави? High, low, чупим high, чупим low, връщаме до EQ и OT-то, демек еквилибриума и Optimal Trade Entry-то горе-долу, може да се нарече така. И де факто си правим една Market Structure Shift като за начало в момента, но това не би го гледал много. По-хубавите, които се виждат MSS-ове са тук. Имаме High и Low, чупим High, чупим Low, връщаме се, ретресваме точно до 50% и тръгваме надолу. В момента, в който тръгваме надолу, какво се случва? Нека отидем на 15 секунди, за да ви покажа, да се вижда по-добре. Така, на 15 секунди тук какво става? Когато отиваме да ретресваме до 50% на първия MSS, ние какво правим? Ние правим low и high. Взимаме high през това време, връщаме се, взимаме low и ретресваме точно до 50%. След това какво се случва? Тръгваме надолу и правим отново MSS. За трети пореден път. High и low. Бос. Връщаме точно до 50% и тук ми беше точно снайпер ентерто. Стопа беше между трите MSS-а, т.е. на втория MSS, защото трябва да е доста protected и в момента като цяло, когато пуснах сделката, не бих искал да се връщаме нагоре, а директно да тръгнем надолу, както се и случи. Ето с този голям дъмп надолу. Таргетирахме ето тази ликвидност тук, която взехме и спечелихме напълно сделката. Тук спечелихме вече последните 130 евро почти, 120 евро, нещо такова. И затвърдихме вече 1000 евро. 100% на акаунта. Започнахме с 500 и в момента сме на 1000 евро. Така че GG момчета, ще се видим понеделник.